работи като соло Иван Николов Момчилов с ръководител госпожа Йорданка Гранчарова. Съставът има много изяви на общинско и регионално ниво. Състав Балкански ритми е създаден преди 15 години. Негов ръководител е госпожа Света Петрова. Съставът е лауреат на 8, 9 и 10 юбилеен етнофестивал Децата на Балканите с духовност в Европа в град Хасково. Печели трета награда на Националния фолклорен фестивал за танцово изкуство в младежка възрастова група. Насред Мегдана, село Арбанаси. Аплодисменти! Също така ще имаме удоволствието да чуем изпълненията на Ани и Калина Сербезови с ръководител Стоян Стоянов от музикална школа в град Елена. Също така на децата от кръжока по крайзнание и етнография при Общински детски комплекс с пресъздаване на обичая лазаруване с ръководител госпожа Маргарита Кършева. Следват изпълнението на танцов състав Дипна в село Майско.